Какво става, хора? Аз съм Tiger Power и днеска ще се кандидатирам за Harry Private серверът. И да. И Харет, че е тука с нас, нали? И днеска в тази кандидатура реших да направя един много як замък. Да, но ето тук се влиза измислица голяма. И за хората, които мислят, че съм го копирал от някъде, не съм го копирал, да. Не ваш там. Се ставя. Не съм. Аз не знам къде са тегли. Се тая. Ето тук. Ето тук са куличките, да. И виждате как съм го направил. Няма много неща в замъка. Да, ето тук е. Окей. Да, окей. Замъка е малък, ама пак ме кефи. Ето виждате тук как съм го направил. После ще го направя, но това е една друга тема. Не за пред камера. Нали? Ето тук така. Виждате. Има пътни от тук. Ето тук са стълбичките, откъдето ще се качва. Ето тук са стълбичките, дето се качва и... Направо. Окей. Това беше замъка. Сега малко смешки от Харетчо. Има деца, бе. Копсуваш, бе. Той тя малко да се прави. Рисковете професия. И това... И това беше за клипа. Надявам се да ви е харесал. Надявам се да ви е харесал и замъка. И да, от мене, бай-бай. Кажи чао, бе. Кажи чао. Goodbye, teachers.